Почти всеки от нас има един такъв контакт в телефона си, който стои там и ни преследва като призрак. За някой това е човек, по който въздишаме и губим безкрайно много емоционална енергия. Човек, който винаги е заед, но ние удобно извиняваме липсата му на желание да общува с нас. Склонни сме да вярваме в несъществуващите, смекчаващи обстоятелства. Опияняваме се от хапчето на собствените си лъжи, сладки в началото, но с времето отрова, която ни убива бавно. Истината е, че надуваме балон, обречен да се спука. Живеем в илюзията, увиснали между настоящето и едно несъществуващо бъдеще. Бъдеще, което никога няма да стане реалност. А реалността ще бъде безвъзвратно изгубена. Затова натисни бутона изтрий. Изтрий този един контакт, който те държи между реалността и илюзията. Избери себе си. Избери да живееш и действай сега.